Здравейте от мен, Галя Дензел. Днес от Движи се добре ще посветим 5 минути на раздвижването на тялото от коляното надолу. С мен е Нада, с която ще започнем мобилизация на стъпалото. Трябва ви една топчица, може да е по-малка или по-голяма, тази е с размер на тенис топка. Гумена топка не е много твърда. Тенис топка върши страхотна работа. Докато Нада размачкава стъпалото си, аз ще ви покажа какво е важно, когато правите тази мобилизация. Нада застанала повече върху левия си крак, в момента освободила е десния и бавничко напред-назад размачкава стъпалото си с топка. Може ясно да различите три зони, върху които да работите на стъпалото. Най-външната, средната и вътрешната. Движейки топката нагоре и надолу, ще усетите места, които са по-напрегнати, там може повече да натиснете. Както когато ходите на масаж, масажиста усеща коя част от тялото ви има нужда от повече работа и натиска, така и вие може лекичко да натиснете напред-назад, можеш да смениш на друга страна. Това масажиране помага на чувствителните и малки мускулчета в стъпалото да заемат позицията и да получат тонуса, който е нормален за тях. Много често заради това, че носим твърди, неподвижни обувки или пък обувки с висок ток, стъпалото не може добре да реагира на всичко това, което се случва в околната среда и мускулите на стъпалото не могат да дадат добра инструкция на останалите мускули къде да се позиционират. След като сте размачкали минутка-две всяко едно стъпало, може да преминете към разтягане на прасеца. За тази цел ви е нужна една навита хавлия. Ето горе-долу с тази дебелина, горе-долу като бутилка от минерална вода. Аз ще я поставя пред Нада и сега ще помоля да сложи дясното кръче на левия край на хавлията, така че тук да има свободно място, където да се придвижва другото стъпало. Стъпалата са на ширината на таза. Дясното стъпало е върху хавлията, само възглавничката е върху хавлията, тежестта е в петата и Нада бавничко ще пристъпи напред с лявото ходило. Забележете таза дали е позициониран напред, нека да не е усукан наляво или надясно, нагоре или надолу и ще усетите разтягане в десния прасец. Усещаш ли го окей? Да. Супер. Много приятно. Ако усещате излишно напрежение и стегнатост в десния квадрицепс, отпуснете го лекичко. Това упражнение е страхотно за тези от вас, които седят много или пък носят високи обувки. Висока обувка е всичко с какъвто и да било ток. Дори половин сантиметър се брои за позитивен ток или за висока обувка. Нека да сменим на другата страна. Завърти се, моля те, за да могат да го видят от другата страна. Лявото кръче в момента е на десния край на хавлията. Възглавничката е позиционирана високо, стъпалото сочи напред и Нада е стъпила лекичко напред с другия крак, за да увеличи разтягането в левия прасец. Аз само ще погледна. Десният таз се усукал лекичко напред. Ще го върнем мъничко назад. Усети ли разлика? Да. Много често има усукващи сили в тялото, които ние не усещаме, не им обръщаме внимание и трябва просто да погледнете с ръчички дали таза сочи напред. Провери дали са допуснати квадрицепсите и би трябвало да усещаш приятно, но леко разтягане в прасеца на крака, който е сложен върху хавлията. До тук добре? Можеш да отстъпиш и да застанеш с стъпала успоредни едно на друго на ширината на таза с лице към нашите приятели от Течко.бг и нека да преместим тежестта към левия крак, така че лявата пета да носи цялата тежест и да сложим десния крак отзад и да подгънем стъпало. Това е разтягане за предното ходило, което е много важно, когато се учим как да позиционираме тялото право, как да ходим по-добре. Аз ще го направя отстрани, за да може да видите как се подгъват пръстите. Някои от вас, които са по-напреднали, ще могат да го изпълнят с прав крак, останалите може би лекичко може да свиете коляно. Нека да сменим на другата страна, като преместим тежестта върху десния крак, десния крак остава прав, тази и гръдния кош са позиционирани над десния крак, левия ще мине отзад. Много често може да видите как петата влиза навътре или навън. Следете петата да бъде позиционирана точно зад глезена.
Около минутка задържайте тези разтягания. Ако, разбира се, минута ви е много, можете да правите дори за 10 или 15 секунди. Все пак ще имате много по-добър резултат, отколкото ако изобщо не ги правите. Правите ги ежедневно, особено след работа и след носене на високи обувки. Пък сега сме и в дъждовен сезон и в туши. Така че разтягането на предното ходило и на прасеца са изключително важни. Масажирайте се редовно с топчица, движете се добре, чувствайте се добре и очакваме да се видим скоро на movealbg.com. Чао от нас! Чао.